Днес съм на щанда ни и имам какво да ви покажа. Знам, че много от вас са кайни на абитуриентски балове и знаят, че един от най-практичните подаръци е пари. И напълно подкрепяме тази идея, но за да не го направите по скучен начин с картичка и плик, просто да ги подадете и да изчезнат някъде, само парите да останат, и предлагаме един доста добър, симпатичен начин, по който да го направите това нещо. Елате сега с мен, ще ви покажа. За това нещо говоря. Честито завършване, Випуск 2026. Това е готов продукт, който седи на щанда ни, но ако имате време, може да бъде персонализиран с име. Тук, както вече знаете, се намира QR кода, в който можем да изпишем това, което вие пожелаете. Ваше лично послание, снимки или пък някакви клипчета на абитуриентите. А тук е място за поставяне на паричките. Така че това е един идеален вариант за паричен подарък. Но той е подходящ не само за абитуриенти, но и за сватби, кръщенета, рождени или какъвто и да е друг празник. На щанда сме и ви очакваме. Или в сайта също може.